Не сме гледали. Не е толкова трудно. Организацията ви куца. Тя ми е пусната след като съм пуснала една в тези, преди, че само сме заявили таксита. Това е като пица Виктория. Да, да. Днеска сме с голямо изчакване. Първия път съм казаха момчетата, че гледам се едно, съм готова да убия някой. Back in front, to the side. Тук се добра. Тук се добра. And 3, 2, 1, playback. Ти знаеш ли, че имаш страшни очи? Да, Виктория. Това е нейната почивка. Okay. Имам печка и пица и съм доволна. Съм тук, кофе, стигай. Вече имате. We'll fix it in post. We'll fix it in post. Страшно, чист. We'll fix it in post. Я ще падна като теб. Абрага. Give me just a second. Yeah. Моти? Да. And 3, 2, 1, action playback. All right, let's do one more.